Не знам дали светът е малък или голям, но със сигурност е много висок и интересен. Едно пътуване, една мотоекспедиция в най-високата планина на света – Хималаите. Едно приключение при най-високите проходи. А ние точно такъв живот харесваме, изпълнен с пътешествия. – 5800 метра надморска височина. Най-високия проход в света, с който може да се стигне с мотор.